фотосесия или правите тук? Не, така направихме, нямаше видео. Ето ви видео, бе. С окей. Не, снимки. Какви сте загубени? Тук изпитах да правя видео и не е такова. Тери! Усмихни се! Зак. Невико, не. Това не е монтаж, нали? Полека. Не. Това е Яничка. Прави клипче, бе, човек. Тук спят хората сладко. Тук не се виждат малко, но